Едно бързо въпросче. Има ли значение размерът за жените? Ами, зависи на какво. Нека да предположим, че знаеш точно на какво. Не, по принцип. Добре, защо смяташ така? Зависи, някои хора предпочитат повече да си говорят с другия, предпочитат повече характера, отколкото интимните връзки. Има някои хора, които ги е повече срам. Много ти благодаря за изчерпателният отговор. Имам едно бързичко въпросче. Има ли значение размерът за жените? Има значение, да. Добре. Чао и лек ден. Едно бързо въпросче. Има ли значение размерът за жените? Не е важно колко е голям инструмента, как го използваш. Малък, но работлив може също така ли? Да. Много ти благодаря за честния отговор. Имам едно въпросче. Има ли значение размерът за жените? На сърцето ли? Нека да речем, че е близо до сърцето, но не баш. Ами за мен има значение само на сърцето. Добре. За мен има значение. И на сърцето, и на всичко. Много ви благодаря, дами. И не забравяйте да последвате и харесате. И използвайте промокод TikTok10 за 10% отстъпка.